Уважаеми дами и господа, скъпи учители, ученици, родители и гости, добре дошли на форума Българо-кипърска образователна дипломация, историко-географски паралели. Казвам се Ренета Феодорова, ученичка в 11 клас, Българско училище Никола Вапцаров и имам честа да бъда водеща на днешното събитие. Съюзът на българите в Кипър, заедно с неделните си български училища, Българско училище Никола Вапцаров Никозия и Българско училище Сбокарчев Полис Хрисохус, спечели 2 проекта в рамките на национална програма „Не разказайте истории на българите“. Програмата е инициирана от Министерството на образованието и науката на Република България и има за цел да подпомогне патриотичното възпитание на учениците, да развие личностните им качества и да насърчи осъзнаването на българските ценности и историческото наследство. Днешният форум има за цел да подчертае приноса на достойни личности в развитието на образователните и културните връзки между Република България и Република Кипър. Днес ще чуем ценни гледни точки, ще видим вдъхновяващи проекти и ще дадем сцена на диалога между поколенията. Програмата включва представяне на образователни ресурси от ученици и учители, както и панелна дискусия с участници от академичните, дипломатическите и културните среди. Форумът в момента се предава на живо във Facebook страницата и YouTube канала на Съюза на българите в Кипър. Нека започнем с представянето на проектите, разработени в рамките на тази инициатива. Диана Феодорова, ученичка от 9 клас, ще представи работата на ученици и учители от Българско училище Никола Вапцаров Никозия. Госпожа Мирена Серафимова, член на управителния съвет на СБК, ще представи дейността на танцов ансамбъл Канатица. Уважаеми гости, казвам се Диана Феодорова и съм ученичка от 9 клас, Българско училище Никола Вапцаров. Темата за образователната дипломация е особено актуална днес. Тя е мощен инструмент за насърчаване на сътрудничеството и разбирателството между две държави. Инвестирането и подкрепянето на образованието е ключ към нашата идентичност и устойчивост. Ключът за нас младите. Проектът ни има за цел да покаже здравите взаимоотношения и културен обмен между Кипър и България, чрез образователните инициативи и сътрудничество, които се надяваме да продължат и занапред. Образователната дипломация представлява мост между народите, чрез които можем да споделяме знания и богатство в нашата култура. Тя е инструмент, чрез който се изграждат отношения и разбирателство между различни нации. Тази година се навършват 65 години от официалните дипломатически отношения между Република България и Република Кипър. В Кипър българските свободнонеделни училища не само обучават децата на български език, но също така ги учат на любов към родината, обичаи и традиции. Чрез организирането на събития, празници и мероприятия, тези училища помагат на българите в Кипър да се свързват с корените си, да съхраняват духовността ни, но и да показват нашата култура пред кипърският народ. Българската общност в Кипър е основен двигател за реализация на проектните дейности, които целят съхранение и предаване на българската идентичност в чужда среда. Обменът на знания и култура с участие в различни инициативи позволява на двете страни да се опознаят и уважават взаимно. Активността в местни инициативи обогатява културния живот на Кипър. Също така улеснява взаимното опознаване и интеграция на българите, чрез партньорства с кипърски неправителствени организации и образователни институции. Българската общност насърчава мултикултурната среда и взаимното уважение. Участие в различни социални инициативи спомага за изграждането на мрежи от приятелства и сътрудничество с кипърци, укрепвайки социалната тъкан на обществото. Също така насърчава разбирането и единството между различни етнически и социални групи, което води до по-силна общност. Дипломация предлага множество форми и стратегии за развитие на образованието, които не само улесняват достъпа до знания, но и насърчават културния и социалния обмен. Чрез иновации и международно сътрудничество тя служи като мощен инструмент за изграждане на мирно и приобщаващо общество. В следващите страници ще ви представя някои личности, допринесли за положително въздействие в тази насока. Господин Веселин Вълчев е извънреден и пълномощен посланик на Република България в Кипър от 2009 до 2014 година. Той е активен участник в създаването и подкрепата на българските свободнонеделни училища
на острова и поддръжник на множество инициативи на българската общност. Изготвянето и отпечатването на книгата "Описание на моя живот в Кипър", която съдържа мемуари на българския революционер от Копривщица Танчо Шабанов. Близък съратник на Георги Бенковски и Тодор Каблешков, е един забележителен проект на Българското посолство и Министерство на външните работи на Кипър в рамките на кипърското председателство на Съвета на Европейския съюз. Съвместната инициатива на българската общност и Българското посолство в Кипър, като в нея се включиха и много кипърци, български възпитаници, приятели на страната ни, представители на бизнеса, имащи делови контакти с България, а също така чуждестранни дипломати в Никозия, спомогна за изработването и поставянето на барелев на апостол на свободата Васил Левски в кипърската столица Никозия. Господин Христо Георгиев е извънреден и пълномощен посланик на Република България в Кипър от 2014 до 2018 година. Награден е с грамота от Сдружие "Българи зад граница" за подкрепата му към българските участия в училища в Кипър. Автор е на книгата "Скритото очарование на Кипър. Островът, хората, историята". По негово предложение към общинските власти на Лакатамия, Никозия се наименува улица на апостола на свободата Васил Левски. Това се случи дни преди честването на 180-та годишнина от неговото рождение. Официалната церемония по наименуването се състоя през септември 2017 година и се превърна в истински българско-кипърски празник. Студенти от най-големия кипърски университет имаха възможността да разгледат изложбата "Светлината на буквите", приготвена от Държавния културен институт към Българското външно министерство и фондация Иван Дуйчев. Тази културна проява е била част от съвместната програма на Съюза на българите в Кипър и посолството се отбелязва за отбелязване на 24 май, Деня на славянската писменост, българската култура и просвета. Професор доктор Денчо Батанов е получил основните си степени и докторска степен по компютърни науки от Техническия университет Никозия, България. София, България, извинете ми. Там той е бил ръководител на катедра програмиране и компютърни приложения, както и директор на компютърния център. На острова той идва през 2006 година от Тайланд, където 15 години е професор на Азиатския технологичен институт IIT, водещото учебно заведение в цяла Азия за обучение по магистърска степен. Като преподавател в Кипърският университет Фредерик прави съвсем нова магистърска програма, чийто координатор е той. Активен участник е в образователни инициативи, които са допринесли много за развитието на сътрудничеството и добрите контакти между България и Кипър. Автор и съавтор е на повече от 150 публикации, списания и доклади от конференции, както и на редица учебници и ръководства. Координатор и ръководител е на много международни изследователски проекта, провеждани под егидата на ЮНЕСКО и Програмата на развитие на ООН. Господин Недялчо Данчев е извънреден и пълномощен посланик на Република България в Кипър от 2023 година към момента. Той е първият посланик, който връчва акредитивните си писма на новоизбрания президент на Кипър Никос Хрисодолидис през 2023 година. Представянето на документалната изложба "Пуснете народа ми да замине" по повод отбелязване на 80-та годишнина от спасяването на българските евреи, представена съвместно с Българската културна асоциация в Кипър Атанас Шабанов, намери широк отзвук. С официална церемония в Кипърския държавен университет, Университетът по библиотекознание и информационни технологии проведе 17-си международен пътуващ научен семинар на тема "Съвременни измерения на европейското образователно и научно пространство, българо-кипърски културни общувания". Бе изложена за няколко дена в сградата на университета и изложба Юнибит, вече 44 години, пазител на вестник за буквите. Важно е да се подчертае, че образованието не е просто акт на представяне на информация, а процес на съхраняване на ценности и традиции. Образователната дипломация предлага множество форми и стратегии за развитие на образованието, които не само улесняват достъпа до знания, но и насърчават културен и социален обмен, чрез иновации и международно сътрудничество. Тя служи като мощен инструмент за изграждане на мирно, приобщаващо общество. Тази концепция
не само приспособява образователните системи към глобалния контекст, но и формира устойчиви взаимоотношения между народите, основани на взаимно уважение и разбирателство. С националната програма Неразказаните истории на българите и в духа на българо-кипърското сътрудничество имаме възможността да покажем живото богатство на българската култура пред света. Чрез музика, танци и традиции разказваме не само миналото, но и надеждата, която съхранява бъдещето. Фолклорът не е само изкуство, то е памет, душевност и идентичност. Уважаеми гости и приятели на българската култура, имам удоволствието да ви представя тази презентация, която проследява мисията, дейността и значението на ансамбъл Канатица, един ярък представител на българския дух извън границите на страната. Всеки слайд ще ви отведе на пътуване през ритъма, традициите и ролята на фолклора като жива форма на културна дипломация. Ансамбълът за български народни танци Канатица е създаден в Никозия, Кипър, не просто като танцова формация. То е живо въплъщение на българската душевност, културна идентичност и традиции. Със своята мисия да съхранява и популяризира българския фолклор, ансамбълът се утвърди като истински културен посланник на България извън нейните граници. Ансамбъл Канатица Кипър е основан през пролетта на 2017 година. Създаването на Канатица е инициатива, задвижена от стремежа да се запазят и популяризират българските фолклорни традиции далеч от родината. Съставът има за цел да събере българи, живеещи в Кипър, както и всеки, който желае да се докосне до богатството на българския народен танц, музика и песен. Така обединени от чистата любов към родното, към българските ритми, открихме, че имаме мисия и тя надхвърля сцената. Всяко наше участие е разказ за родината, сплетен с носиите, музиката и стъпките. Фолклорният ансамбъл Канатица е като сърце, което топти в ритъма на българските земи. Ние искаме да съхраним и да разкажем историята на България по емоционален и жив начин, такава каквато я носим в себе си, през песните на бабите, през стъпките по прашните мегдани, през дрехите, извезани с облач. Канатица пази и популяризира българския дух чрез танц, песен и носия. Всеки спектакъл е жива картина на България пред света. Канатица не е просто ансамбъл, а културен посланник, който с достоинство и страст представя България на кипърска сцена пред международна публика. Всяка поява на сцената е много повече от художествено изпълнение. Тя е разказ за България, чрез ритъм, носия и песен. Канатица не просто танцува. Тя разказва истории, запечатани в стъпките на предците ни. Така ансамбълът изиграва ключова роля в културната дипломация, като изгражда мостове между България и Кипър, като представя богатството на нашата традиция пред международна публика. Като културен посланник ансамбълът носи българската традиция извън пределите на родината. Чрез участие, фестивали, културни проекти и концерти ние представяме страната ни такава, каквато я обичаме – богата, пъстра и истинска. Съществена е неговата роля в изграждането на междукултурното разбирателство и запазване на идентичността на българската общност в чужбина. Ансамбълът не само представя традиции, но действа и като културен посланик, който обединява хората чрез изкуството и общите ценности на уважение, принадлежност и сътрудничество. Всяко наше изпълнение е пътуване из душата на България, чрез пъстротата на носиите, чрез огнените ритми и стъпки, чрез песните, които разказват за радостта, мъката и борбата в живота на българите. Изявите ни са създадени за да събуждат емоции,
да предават послания и да изграждат мостове между народите. Те са покана към света, да се докосне до българската душевност чрез звук, движение, багра и усещане. Вярваме, че всяко ръкопляскане, всяка сълза от умиление и всяка усмивка на сцената са доказателство, че традициите са ни живи и значими. Танцов ансамбъл Канатица има честта и привилегията да бъде част от сцената редом до най-ярките звезди на българската народна музика. Янка Рубкина, Гуна Иванова, Олга Борисова, Галина Дормощийска, Добрин Добрев, Ваня Вълкова и много други обичани изпълнители. Тези съвместни участия не са просто концерти. Те са срещи между поколения, между традиция и съвременност, между гласовете на България и душата на публиката. Сцената, споделена с такива емблематични имена, е вдъхновение и признание за мисията ни да пазим живи корените си и да ги признаваме с обич и гордост. За нас това е чест, която се превръща в отговорност да бъдем достойни наследници на една велика песенна и танцова традиция. Чрез работа с деца и младежи Канатица предава фолклора като част от образованието и културното наследство на бъдещите поколения. Фолклорът не е само сценично изкуство, той възпитава, изгражда общност и създава ценности. Именно чрез участието на млади хора ансамбълът се превръща в мост към бъдещето. Особено важно е, че ансамбълът работи с хора от всички възрасти – деца, младежи и възрасти. Това превръща фолклора не само в сценично изкуство, но и в средство за възпитание, културна принадлежност и социална свързаност. Народните танци се превръщат в език на паметта, който се предава от поколение на поколение. Ансамбълът получава институционално признание чрез участието си в творческите срещи на Държавната агенция за българите в чужбина. Доказателство за неговата важност в националната културна политика извън страната е и подкрепата от страна на Министерството на културата и Министерството на външните работи. Всяко наше участие е разказ за родината, плетен в носиите, музиката и стъпки. Ролята на ансамбъла не остава незабелязана. Канатица е редовен участник в събития, организирани от Държавната агенция за българите в чужбина, Министерството на културата и Министерството на външните работи. Участието ни в творчески срещи и форуми е ясен знак за признанието на нашата дейност като важна част от българската културна политика извън страната. Сред тях се отличават откриване на улица Васил Левски в Никозия, присъствието на президента на Република България господин Румен Радев, организирани участия в флашмоб музеите на България, пред църквата Свети Лазар в Ларнака, участие в събития, свързани с идеята за построяване на българска църква в Кипър, организирани от Съюза на българите в Кипър. Присъствието на вице-президента на Република България госпожа Илияна Йотова, председателя на Агенцията за българите в чужбина госпожа Райна Манджукова и други официални лица. Съвместни концерти, организирани от Съюза на българите в Кипър с румънската и руската общност в Кипър. Доказателство, че културата е ефективен инструмент за интеграция и взаимно уважение между народите е, че Канатица поддържа активни партньорства с кипърски институции, участва в училищни програми, културни фестивали и празнични събития. Всички тези дейности насърчават взаимното уважение и културния обмен между българи и кипърци, доказвайки, че фолклорът е не само изкуство, а и средство за общуване, интеграция и дипломация. Танцов ансамбъл Канатица е много повече от танцова група. Той е пазител на духа на България, пратеник на традициите ни и мост между културите. Чрез всяка стъпка на сцената ансамбълът носи България в сърцето на Кипър, достойно, вдъхновено и истински. Фолклорът е не само традиция, но и дипломатически език, универсален, искрен и жив. И на този език Канатица говори силно и ясно от името на България. Това е историята на Канатица, но историята на България в Кипър, разказана с много любов, ритъм и вярност
към корен. Благодарим ви, че сте част от това пътуване. Благодарим на Диана и госпожа Серафимова. Сега е време за основната част на форума – панелната дискусия. Каня участниците да заемат местата си. Дискусията ще бъде водена от госпожа Десислава Николова, преподавател по български език и литература в Българско училище Никола Царов в Никозия. Добър ден и от мен. Имам удоволствие да модерирам панелната дискусия на тема Българо-кипърска образователна дипломация, историко-географски паралели, която в момента се предава на живо във Facebook страницата и YouTube канала на Съюза на българите в Кипър и всеки, който желае, може да сподели мнение. Ще разгледаме темата чрез три основни аспекта. Първи аспект – академична визия, образователен контекст. Втори аспект – институционален и дипломатически опит. И трети, последен – съвременно културно-образователно партньорство. Сега бих искала да ви представя участниците в панела. За съжаление, негово превъзходителство господин Недялчо Данчев, посланник на Република България в Република Кипър, бе възпрепятстван в последния момент и на негово място в дискусията ще участва господин Вихрен Николов, пълномощен министър на българското посолство. Представяме професор доктор Димитър Симеонов, преподавател в Великотърновския университет Св. Кирил Методий, доктор Фатула Хаджипапа, кмет на община Лъкатания, и господин Халим Павлов, председател на Съюза на българите в Кипър. Чрез видео с нас ще бъдат и посланик Веселин Вълчев и посланик Христо Георгиев, както и професор доктор Денчо Батанов, преподавал в университет Фредерик Николов. Нека сега да започнем с първи аспект – академична визия и образователен контекст. Първият ми въпрос е към професор Симеонов. Каква е вашата визуална интерпретация за образователната дипломация в контекста на съвременното обучение? Благодаря за въпроса. Позволете ми първо да благодаря за това, че отново сме тук, отново сме заедно в Кипър, с Съюза на българите в Кипър, с представителите на посолството в България. И за да отговоря на въпроса за академичната визия на темата, за която сме избрали българо-кипърска образователна дипломация и историко-географски паралели, бих искал да обърна внимание на нещо, което смятам, че тук е мястото да го кажа. Проектът, в който аз участвам в ролята си на ментор, не е първият, а е поредният проект, който се случва именно тук, в Кипър, с хората от Съюза на българите в Кипър и представители на неговите училища, съвместно, разбира се, винаги в подкрепата на посолството на България в Кипър. И тази академична визия, която аз лично смятам, че може да бъде направена, се корени и в програмата, по която този проект беше спечелен. Програмата е Неразказаните истории на българите. Тя е за втора година, знаем, че ще има и трета година. И ние решихме да разкажем една неразказана история за нещо, което в Кипър се случва. Вие, които сте тук, сте свидетели, но ние малко отстрани и отгоре да погледнем академично на това какво сте свършили и какво правите, защото неразказаната история, за да бъде разказана, тя трябва да бъде свършена от самишленици.
Неразказаните истории са тези, които ние разказваме, тези, които разказват другите и най-вече истории, които ни вдъхновяват. Именно вдъхновението от свършената работа на избрани личности с принос в българо-кипърската образователна дипломация и помогнаха да разкажем този проект с образователните ресурси. Вие видяхте 2 презентации. Предстои да видите електронна книга, която подготвям, завършена на български и на гръцки, и една публикация, която ще бъде направена. Пътя за неразказаните истории по тази тема решихме да го направим академично не само през официалната дипломация, т.е. официалните източници на информация, но ние наблегнахме на устната история, на разказа от хората, за които разказваме, чрез лични срещи в София, проведени многократно. Вие ще чуете нещо, което те са казали, те не може всичко, което се направи. Но се оказа, че миналата година, когато имаше представяне на проектите в София на цяла България, тогавашният външен министър на България, заедно с образователния министър, заедно с госпожа Михалевска, успяха да направят нещо, което е много важно за българската общност по света. И аз тогава не случайно видях и разбрах, че българската общност Кипър работи в една страхотна симбиоза помежду си, и най-вече с подкрепата на посолството на България в Кипър. Ние трябва в университетите много повече да учим нашите студенти на практика какво се извършва като дейности и да покажем именно такъв тип неразказани истории с своите снимки, дейности, с това, което българите са вършили, вършат и ще вършат, убеден съм, в цялостната си визия. И в заключение, тъй като времето е ограничено, ние сме предупредени за което и ще се съобразим, искам да кажа и нещо друго. Образователната дипломация е нещо, което нашите български посланици и съответно служители в посолствата работят изключително всеотдайно. И тук в Кипър това, което се случва, вие видяхте само щрихи от всичко, което се прави, откриване на барелефа на Левски, улици, работата, която се извършва, са една малка част, която трябва да стигне по-скоро до света, а именно по този начин, чрез това, което правим в момента и това, което ще остане след нас, много повече хора ще видят, нашите студенти, вашите ученици и хората и общността, че Кипър се работи, че Кипър е място, което може да служи за пример и ние всячески се опитваме да докажем колко е важна ролята на тази така наречена мека образователна дипломация. В заключение само ще кажа нещо, което каза посланник Вълчев като един негов цитат. Доказателство за образователната дипломация по мое време беше, че 2 от 10 тогавашни министри в Кипър говорят български. Тоест, това е 20%. Какво по-хубаво от това образователната българо-кипърска дипломация да бъде призвана да има и да разказваме неразказваните истории. Благодаря. Благодарим ви, професор Симеонов. Следващия ни въпрос ще бъде към професор Батанов, който ще ни отговори чрез видео. В каква степен смятате, че академичната общност днес осъзнава потенциал на образованието като мека сила в международните отношения? Аз пристигнах в Кипър от един мегаполис, Банкок, и затова не познавах острова. Познавах държавата, но не познавах острова. И като пристигнах, бях малко изненадан от това, което видях наоколо, в смисъл като природа. Но по-нататък много ми хареса всичко и сега трябва да ви кажа, че съжалявам, че напуснах тази хубава страна. Инак народа беше много, хората са много добри, спокойно място, гостоприемни. Какво да ви кажа? Това е един предприемчив народ, както и българския. Ние имаме много добри връзки с Кипър и тия връзки се отразяваха и на нашите отношения там с колеги, с приятели.
Знаете, по време на инвазията през 1974 година България беше една от първите, ако не първата страна, която призна Кипър като страна. След това много студенти кипърски учиха в България, включително и мои студенти. Така че, когато отидох в Кипър, срещнах много хора, които са завършили в България и те заемаха много високи позиции в различни сфери на живота в Кипър. Така че в това отношение аз не се почувствах изолиран или нов. Бях нещо като добре дошъл в средата. Инак по време на пребиваването си там видях много хора, които се грижаха за установяване на по-добри отношения с нашата страна. Съюза на българите изигра голяма роля. Имах много добри приятели сред тях. Господин Калин Павлов, доктор Любен Крушовски, съпругата му и така нататък. Хора, които бяха българи, а и колеги от университета, които бяха завършили в България и с които поддържахме много добри отношения. Културният център в Паралимни, Атанас Шабанов, също си изиграваше ролята. Връзката с културните институции в Кипър беше на голямо ниво, на добро ниво. Имахме, трябва да ви кажа, активни посланици, които работеха за тази кауза, връзки на България с Кипър. И тримата посланици, с които съм бил в Кипър през това време, господин Петър Воленски, господин Веселин Вълчев, господин Христо Георгиев, те създадоха много нови връзки и помогнаха много за установяване на още по-добри отношения между двата народа. За това спомогна и кореспондента на БНТ Бранислава Бобанец. Изобщо всичко беше на много добро ниво. Христо Георгиев много добре го описа в книгата си за Кипър и там се вижда, че ние имаме дълготрайни връзки с кипърския народ. Колегите от Фредерик университет, където аз работех, бяха много отзивчиви също, много добри. Студентите малко ме изненадаха, защото очаквах по-високо ниво, но сякаш им липсваше мотивация, липса на задълбоченост. Може би това се дължеше до голяма степен и на недобрата им основа от средното образование, но това си е техен кипърски проблем. Във всеки случай, пребиваването ми в Кипър беше едно чудесно преживяване и получаване на един допълнителен опит. Да ви кажа, аз не смятам, че образователната дипломация трябва да е мека дипломация. Тя трябва да е твърда, в смисъл много важна в отношенията между различните страни. Какво да ви кажа? Образователната дипломация се базира на много близки отношения между не само университетите, но и между страните. Еразмус е един чудесен пример за това. И не само обмен на опит в науката, в приложенията на науката, но и обмен на студенти, обмен на преподаватели. Всичко това допринася за едно много добро разбиране на страните, в които участват в тези проекти. Хубави колически практики, които се налагат там, култура. Всичко това всъщност допринася действително за едно сближаване на народите, участващи в тези отношения, в тези проекти. Образователната дипломация е
много важен момент в политиката на дадена страна. И за съжаление, аз не виждам много в България тази образователна дипломация да се използва както трябва. Значи, според мен, академичната общност разбира много добре значението на образователната дипломация. За съжаление, политиците сякаш много още не го разбират и не търсят помощта на академичната общност да развива тези отношения на по-високо ниво. Благодарим на професор Батанов за неговия отговор. Нека да продължим с втория аспект от нашата дискусия – институционален и дипломатически опит. Първият въпрос ще бъде към посланик Вълчев. Какви конкретни инициативи, свързани с образованието и културата, стартираха ли или се развиха по време на вашия мандат? Здравейте! Първо бих искал да поздравя за тази чудесна инициатива между Министерство на образованието, Великотърновския университет и Съюза на българите в Кипър за неразказаните истории за българите и ви пожелавам успех. Що се касае за дейността на един посланник и на едно посолство, обикновенно между България и съответно приемащата държава има широк обем, широк спектър от двустранни и многостранни проблеми. Но това, което е останало в моята памет с Кипър, това са следните няколко инициативи, което ние като посолство и като посланник ние предприехме. На първо место това е така нареченото изнесено посолство. Значи в дипломацията няма такъв термин изнесено посолство, но това, което ние правихме, обикновено посланника, заедно с част от екипа, тук бих споменал и Катя Димитрова, и Майя Желиева, и Андрей Янев, обикновено посещавахме различните градове, където в разговор с нашите сънародници ние първо информирахме за това, което става в България, най-вече в областта на социалните услуги, пенсиите, труда и заедно с нашите сънародници решавахме там, където можехме тяхните проблеми. Особено за тези, които нямаха възможност да дойдат в посолството в Никозия. Изнесено посолство. На следващо место бих споменал уроците по родолюбие. Значи аз имах честта да посещавам по-голяма част от съботно-неделните български училища, където в един диалог с децата, с учениците, обикновенно ги учех на тези славни моменти от българската история и по този начин искахме да подготвиме и децата, българските деца, да бъдат родолюбиви граждани и така да бъдат горди от славното минало на България. И не на последно место, естествено, аз тук бих споменал барелефа на апостола на свободата Васил Левски, където заедно с всички българи, това беше една инициатива, общокипърска инициатива, ние сложихме барелефа в Никозия и много се радвам, че винаги на 19 февруари учениците от всички училища имат възможност да дойдат в Никозия и да почитат нашия апостол на свободата Васил Левски. И тук аз бих споменал, ако погледнем България, някъде между 1957 година, когато са дошли първите чуждестранни студенти, до към някъде 1995 година, ние сме обучили в България по линия на всички институции, и университети, и институти, по линия на младежта, на жените, на профсъюзите и така нататък, някъде около 250 хиляди чуждестранни студенти, които са предимно от развиващите се страни. Много голяма част от тях, когато се връщат в страната, стават едни от на високо ниво ръководители на съответните страни. И тук аз веднага бих споменал Кипър.
Спомням си, че по време на моя мандат беше от 2009 до 2014 година, в ръководството на Кипър, в правителството на Кипър, от 10 човека имаше 2 човека, които говорят български. Значи 20% от правителството на Кипър тогава говориха български. Това беше Сотирула Хараламбус и Стефанос Стефано. Така че наистина потвърждавам, че обучението може да бъде един много удачен дипломатически инструмент в нашата и многостранна и двустранна работа. Аз имах възможността и в университета на Кипър, и в университета на Никозия няколко пъти да посещавам и да вода диалог с студентите, където ги запознавах с историята между Кипър и България, и то с тази история, която е дългогодишна история. И там представихме книгата за Танчо Шабанов, който знаете, че е бил на заключение в Кипър преди 150 години, където е описал живота и битието на кипърците, и включително даже в Киковския манастир да говорим за хрониките на Махерас. Това са много интересни хроники, които показват ролята на българите по време на конфронтация между Кипър и Република Генуа. Тези срещи са ми давали на мене възможност не само да запозная с историята на България, но и включително да подчертая, че нашата двустранна история между Кипър и България е с много години назад. И накрая, приключвайки, аз бих искал да благодаря на всички вас. Мисля, че голяма част от хората ги познавам лично, а всички вие сте ми в сърцата. Благодаря ви. Нека продължим с следващия въпрос, който е към посланик Георгиев. Срещнахте ли препятствия в насърчаването на образователни програми между двете държави и как ги преодоляхте? Кипър с неговата драматична и богата история, с богатото му културно наследство, с прекрасните трудолюбиви и предприемчиви хора, които го населяват, представляват за мене едно неразривно цяло. Искам да добавя и българската общност в Кипър, която по време на посланическия мандат в Кипър от 2014 до 2018 година ме подкрепеше изцяло и ми помагаше в много от начинанията. Всичко това съм описал обстойно в книгата си «Скритото очарование на Кипър», излязла преди 2 години в университетското издателство на Софийския университет. Благодаря на Съюза на българите в Кипър и на неговия председател Калин Павлов за възможността да представя изданието на Кипърска земя и да срещна отново много приятели. Винаги съм се стремял да допринасям в рамките на посланическите правомощия за развитието и задълбочаването на двустранните отношения и за по-доброто познаване на България в страната на моята акредитация. Смятам, че така беше в Белгия и Люксембург, така беше и в Кипър. В рамките на мандата ми се осъществиха 2 президентски посещения. Министрите на външните работи, на културата и на енергетиката посетиха Кипър. Подписани бяха 11 двустранни споразумения, по-голямата част от тях бяха инициирани от посолството. За затвърждаването на доброто име на България в Кипър бих споменал културната програма за българското председателство на Съвета на Европейския съвет, осъществена с участието на българската общност в Кипър, вечерта посветена на Никола Вапцаров, която организирахме съвместно с кметството на град Фамагуста, лекцията, която изнесох пред многобройна публика под наслова "По българските следи в Кипър", впоследствие излязла и като отделна публикация на английски, съвместното културно тържество с посолството на Франция и Израел, музей на една картина, свързана с картина на Жул Паскен, намираща се в галерия Левентис. Мога да изброявам още много прояви, както имена на български творци, установили се в Кипър, но ще спра до тук. През 2016 година подписах, заедно с тогавашния министър на културата Коста Скадис, междуправителствена двустранна програма за културно и образователно сътрудничество за 3-годишен период.
Инициира я посолството. На практика това е основата на двустранния ангажимент за развитие на образователното сътрудничество и реализирането на образователни програми. Поддържах тесни връзки с Министерството на образованието и науката. Съдействах за посещенията и програмите на представители на български университети и техните срещи с потенциални студенти от българската общност. Заедно с колегите ми от Франция и Германия предприехме инициатива български език, както и френски и немски, разбира се, да се изучава в кипърските училища като алтернативен втори език. Радвам се, че в Кипър успешно се осъществява онлайн проекта Дигитална раница. Най-сърдечните ми поздрави на българите, на всички българи и организации в Кипър, ангажирани с образователния процес в училищата. Благодарности на учителите в 10 български съботно-неделни училища и към учениците, които в момента учат в тях. Многократно съм ги посещавал, изнасях открити уроци, нарекох ги уроци по история, тъй като считах, че българската памет е закодирана в историята. Вярвам, че тази традиция продължава и днес. Затрогващи и патриотични бяха всички прояви, които бяха организирани от учениците и учителите в училищата, рецитали, срещи, концерти с тяхното участие. Още веднъж благодаря за поканата и желая всичко най-хубаво на българската общност в Кипър, на всички кипърци. Благодаря на посланик Георгиев. Следващия ми въпрос ще бъде Никол, заместващ време посланите. Какво място заема образованието в двустранните отношения днес и какви са плановете за развитие в тази посока? Благодаря за възможността да участвам в тази дискусия, да се запозная лично с голяма част от представителите на българската общност. Аз съм мислително кратко в Кипър от само 8 месеца. Искам да се извиня от името на посланик Данчев за невъзможността да тази изключително важна интересна дискусия. Така малко ми е трудно да говоря след като чух думите на такива изтъкнати дипломати, ръководители на посолството на България в Кипър, посланик Христо Георгиев, които действително имат съществен принос за развитието на българо-кипърските отношения, за развитието на българското присъствие в нов на ходита и разбира се с конкретни действия и инициативи в подкрепа на българската общност в Кипър. Ние като малък и относително млад колектив в момента в българското посолство разчитаме на първо място на нашата комуникация, на нашето сътрудничество с различните представители на българската общност, Съюза на българите в Кипър, отделни представители на тази общност. Опитваме се чрез диалог, чрез комуникация активна да намерим нови начини и подходи при осъществяване на тази дипломация в сферата на образованието и културата. Отчитаме, разбира се, редица трудности в тази насока, особено след COVID-кризата, след началото на войната в Украйна, финансово. България, всички това го виждате, не ви казвам нищо ново, изправено пред редица други, не бих казал по-важни, но по-значими предизвикателства, които, за съжаление, в известна степен оставят посолството като длъжник към българската общност в Кипър. Пак казвам, изключително много уважаваме Съюза на българите в Кипър, настоящото ръководство в лицето на господин Елин Павлов. Високо ценим дейността на ръководството и преподавателите във всички 10 български училища на острова. Считаме, че тяхната дейност, тяхния принос за възпитание на младата българска генерация незаменим, уникален. Щастлив съм, че моите дъщери също посещават едно от тези български училища и се възпитават в традиционните български
ценности, култура, история. Преди да завърша, искам да кажа две думи. В света и в времената, в които живеем, които всички виждаме, че стават все по-сложни и трудни, основните човешки ценности, майчиния език, културата националната, стават все по-важни и значими за всеки един народ. Не само в рамките на Европейския съюз, но и на чисто национално ниво. За това апелирам към всеки един от вас да има търпение, да търси диалог, било самостоятелно, било чрез съюза, да търси една по-активна комуникация с посолството. Ние ще се опитаме да бъдем по-видими, по-чувствителни към проблемите на образованието и на културата, защото ние сме официален представител на българската държава, но истинския представител на България, това е всеки един от вас тук. Благодаря ви. Благодаря много, господин Николов, за прекрасните думи. Нека да продължим с третия аспект от нашата панелна дискусия, последен. Номиниран съвременно културно-образователно партньорство. Първият въпрос ни е към доктор Пачитака. Доктор Пачитака, вие не веднъж сте демонстрирали ангажираност към българо-кипърските отношения. Как чрез символични жестове, като имаме много чрез символични покатания, така и чрез конкретни усилия за сътрудничество между общини. Какви са перспективите, които виждате искам да започна с една молитва да разбере за моите, защото много години съм говорила български, специално за публиката и не съм дишала вече на български, така че нашите приятелите ме да прочитат да я бъде компютъра. Искам да кажа, че за мен е особен част и чест и удоволствие да присъствам днес да се обърна към вас не само като кмет, но и като човек, който имам висока лична и професионална връзка с България, страна, която винаги ще заема специално място в сърцето ми. Като лекар и възпитаник на Медицинската академия в София, гордея се за години ден, прекарани в България, за знанията, които политици за хората, които и на щастието да работи и да се свърза. Тази дълбока лична връзка с българската култура и общество подсилва и институционалната ни ангажимент към укрепване на българските отношения. Пример за това е символичния, но много значим жест на именованието на улица в наша община Катания, чест на националния герой Васил Левски. И това е акт на признателност, но и на уважение към ценностите, които ни обединяват, т.е. свобода, справедливост и солидарност. Така за историята да кажем, че това беше идеята на посланник Христо Георгиев, че след като аз се изпраща до днес, той дойде да ме види и имаше тази молба. Тъй, че решихме нашия съвет да дадем име на една улица на Василевски. И стана и така в тази улица да имаме и две жести, където живеят бъркари. Искам също да кажа, че за нашата община беше голямо събитие, голям чест, защото господин Румен Радев, президент на България, тогава дойде и открихме заето на улицата. Имахме една програма между българската традиционална програма и кипърската, тъй като двете народи тогава имаха нещо смесено. Нашето сътрудничество има възможност да се задълбочи, аз съм сигурна за това. И бих искала да говоря само конкретно да кажа 4 области, където мисля, че може да стане това. И ако иска да повече да кажа, не може, иначе така ще ви кажа една по една.
Едната област е общественото здравеопазване, второто е култура, трето социалната политика и образование. Аз съм сигурна и убедена, че в тези 4 области можем да се намерим, да си говорим, да се единим сили за доброто и за двете страни. Тези идеи могат да бъдат приложени в рамките на едно сътрудничество на нивото на местните власти с европейските програми, защото аз да кажа, че съм член на европейския на Regions of European Union. Тъй, че там имаме връзка и можем да се видим и с българските колеги, да направим и заедно въпроси на другите и да поискаме неща, които имат връзка с програми, които могат да ни помагат. Смятам, че моите участие в днешния форум не е продиктувано от задължения, а можем да постави основите на едно по-широко сътрудничество, основано на взаимно уважение, информационно и оценяване между българските граждани и жителите на Академия. Убедена съм, че местното самоуправление играе включителна роля в тези процеси и ние кметовете можем да бъдем катализатори на позитивна промяна, когато създаваме личен ангажимент с политическата воля и европейските инструменти. Отворени сме на всяка форма на сътрудничество, която ще забогати нашите относи, ще засили приятелството между Кипър и България и още ще стави траен отпечатък върху бъдещите поколения. Искам преди да заключа, да завърша това, да изразя моята благодарност към българския народ, който даде възможност на много от моите народници и на мене да получи висше образование, особено в трудните години след руската инвазия в Кипър. Тогава нямахме възможността, нямахме и пари и тези, които имахме успехом да ходим в България, имахме образование и научихме от българската култура много и за това сме благодарни на това. И също искам да благодаря за помощта на българския народ към кипърския народ, тогава пак 1974 година, когато много кипърски заминаха за България и намериха работа, особено в строителство. И това беше голяма помощ за моята родина и за бежанците, които имаха голяма нужда. И сме благодарни за това. Така, искам да поздравя на организаторите на тези форум и да благодаря за вниманието и за това, което ми дадохме, че Благодарим за чудесната реч. И последният ми въпрос, третия аспект от нашия форум е към господин Калин Павлов. Какви образователни и културни нужди има българската общност в Кипър и как това влияе върху връзката между двете държави? Благодаря за въпроса. Съюзът на българите в Кипър, както знаем, е първата българска организация на българите в Кипър. Имаме честа и удоволствието сред нас да са създателите на нашата организация доктор Койчев и госпожа Ира Георгиева. Организацията функционира вече близо 30 години в Кипър.
И сега исках да кажа не от какво имаме нужда. Ние чухме историята на образователната дипломация. Аз исках да кажа, че ние имаме привилегията като организация да ползваме предимствата от отношенията, които в годините са изграждани както от официалните представители на двете страни, така и от двата народа. Определено мога да кажа, убедено мога да кажа, че няма друга страна в света, която ние българите да сме така добре приети, както е. И това естествено улеснява много и нашата дейност. Проблеми беше въпросът. Аз не мога да видя някакви сериозни проблеми в Кипър, тъй като винаги, когато сме се обръщали за помощ и съдействие към държавните институции, към органите на местното самоуправление, сме получавали винаги помощ и съдействие, за което може само да благодарим. Основната цел на нашата организация е съхраняване на българското самосъзнание, съхраняване на български език, българските традиции, българската култура и популяризирането им в кипърската общност. Традиционно вече провеждаме всяка година през март месец дни на България по повод националния празник и през май месец по повод 24 май дни на българската култура. На тези тържества ние се стремим да популяризираме българската култура, а през българската общност да покажем и кипърската култура. Ето, миналата година, по случай националния празник, оркестърът на кипърската полиция изнесе един чудесен концерт под мотото "Кипър поздравява България" по случай националния празник. Така че трудно мога да го отговоря на този въпрос, какви проблеми срещаме. Напротив, обстановката, в която работим, е чудесна. Имаме пълно съдействие от домакините, от, както казах, както от държавните органи, така от органите за местно самоуправление. Мога да кажа, че от кметство Никожния ни предоставят комплимента безплатно кастериоти са залата, кастериоти са или амохоско, като жест на добра воля към нашата организация. Добра воля, която, както видяхме до сега, се гради от години от официалните институции на двете страни и от двата народа, които чувстваме много близки. И още веднъж искам да подчертая, че и благодарността за това, че сме толкова добре приети като българи в Кипър. Благодаря. Благодарим на господин Калин Павлов. Уважаеми гости, обръщам се към вас. Имате възможност да вземете отношение или да споделите спомени, идеи във връзка с обсъжданите теми. Има микрофон, който може да ползвате. Просто дайте знак, ако решите да споделите нещо с нас. Благодаря. Въпроси някакви към панелистите? Имате ли да споделите нещо? Идеи, мнения, някакви въпроси? Благодарим на първия престрашил се. Добър ден. Казвам се Атанас Койчев.
първият председател на Съюза на българите в Кипър и искам да спомена спомена на първото училище, което направихме тогава в Кипър, българско. Направихме го в сградата на Съюза на българите в Кипър в Лимасол, която беше една къща под наем, разбира се, с помощта на един учител кипърски, който ни осигури чинове, черна дъска, ние си купихме подешевите, разбира се. Так, като шега. Започна да функционира това училище и първия директор беше госпожа Ира Георгинов. Преподавахме български език, история на България, география. Целта беше, тогава разбира се заплащаше от родителите за да го имат на училище, защото нямахме никаква финансова помощ. Целта ни беше нашите деца да научат български език най-вече и разбира се да ги запознаваме доколкото можем с историята и географията на България, което защо беше необходимо. Много от нашите деца искахме ние като родители да продължат техното образование в България. За да могат да продължат образованието, те трябваха да знаят български език. Тогава беше по-лесно, защото децата на българи, живеещи в чужбина, с двойно гражданство, можеха да бъдат приети в университетите без приемни изпити, което беше много важно тогава и аз съм го поставил и пред министри и така нататък след това, когато тази възможност изчезна, отпадна, защото нашите деца не могат да се състезават с българските деца, да кажем, в медицината или в юрист или каквато и да е друга, защото едно е нивото на образованието в Кипър и друго на образованието в България, където всичко е, разбира се, на български език. Докато в Кипър, за съжаление, е на гръцки език. Така че нашите деца и лично моите деца продължиха образованието си, го завършиха в България, за което аз съм много радостен и щастлив. И в подкрепа друга на предишни изказвания, в България са завършили повече от 3000 кипърци висше образование. Познавам страшно много. Имахме едно време съвместни тържества, българо-кипърски, между нас и кипърците. Беше много хубаво. Имали сме дни и даже седмица на българската култура в Кипър. Правили сме изложби, кали сме много артисти, театър. Била и Лили Иванова тук дори, и Веселин Маринов, и Овлин Горанов, и още много други. Велко Кънев, като артистите, Мамалев и други. Така че културата е изиграла страшно много за сближаването на двата народа. И още нещо. Наистина, българите тук, както каза господин Павлов, бяха третирани по друг начин в годините, в които аз изпомням, много българи работеха с договори, но договорите какви бяха? За домашни прислужници или за жените основно, или в селското стопанство и в строителството. Много българи работеха тук без работни визи и трябва да ви кажа, че тогавашните кипърски власти гледаха с друго око на българите, т.е. де-факто не разрешаваха да си работят тук. Защо? Защото България
заедно с Чехословакия, бяха двете страни, които 1974 година предоставиха възможност на кипърците да работят в България и по този начин да си помогат икономически на семействата им тук в Кипър след окупацията на Турция. Мога още много неща да спомена, но може би друг път. Благодаря ви. В неформална обстановка. Има ли някой друг, който иска да сподели мнение или някакъв въпрос да зададе? Добре. Благодаря на всички участници за вдъхновяващите размисли. Да, разбира се. Аз просто искам да задам една покана за училището на Българите. Да ние правим много мероприятия в Лададания, деца го имаме имейл, можем да ги каним да идват. Примерно утре имаме нещо за екологичен фестивал. Ще можете да дойдат с нас и следващата седмица ще имаме пак едно тържество за 1 юни, където е деня на детето. Ще дойдат децата от нашите училища, че ако има желание, можем да ви каним да искате. Разбира се, това е чудесен пример. Ще го направим. Чудесен пример, доктор Хаджи Папа, за сътрудничество. Чудесна идея за сътрудничество, културно и образователно, разбира се. Ако има някой да не пропусна такъв знак, някой нещо да каже, ако не, може да продължим в неформален разговор. Благодаря на всички участници за вдъхновяващите размисли и ценните идеи, които споделихте с нас. Днес успяхме да изградим мост между миналото и бъдещето на образователната дипломация между България и Кипър. Надяваме се, че това събитие да бъде само началото на нови съвместни инициативи и партньорства. Искрени благодарности към панелистите и към чудесната ни публика. Благодарим. Каня всички гости да разглеждат изложбата от пана, подготвени от учениците на Българско училище Азбукарче Полис Хрисохуз, и да продължим разговора неформално в приятелска атмосфера. Благодаря, че бяхте с нас днес. Не с нас. Чудесно.